на следващите избори. Ще гласуваме само с машини. АЦИК ще има изцяло нов състав. Депутатите приеха на първо четене промените в изборния кодекс. Какво ще реши Народното събрание? Темата предстои. И още в Посвети у нас днес. Първи върнат мандат от парламентарната рулетка, ГЕРБ, СДС се отказаха от съставянето на правителство. Кога президентът ще връчи мандата на Има такъв народ? Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина, по който те действат. Абсолютна лъжа е, че заплатите на народните представители се повишават с 25%. Депутатските заплати се превърнаха в пореден повод за спор в парламента. Какво ще бъде допълнителното им възнаграждение? Ние ще предложим решение, с което да бъде отменено. Здравните власти с препоръки към църквата. Как ще посрещнем Цветница и Великден? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В петък, 23 април. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. ГЕРБ, СДС върнаха проучвателния мандат за съставяне на правителство на президента Румен Радев. Три дни след като го получих. Решението беше взето на изпълнителна комисия с участието на лидера на ГЕРБ рано тази сутрин, Ирина Цонева, с подробностите. Добър вечер. До днешното връщане на мандата се стигна след като в два последователни дни. Първо в сряда от Демократичен България, а после и вчера от Има такъв народ, отказаха отправената от ГЕРБ СДС покана за разговори. Днес предложеният за премиер Даниил Митов обвини тези две партии в политическа безотговорност и арогантност. А държавният глава каза, че очаква всички политически сили да използват времето до връчването на новия проучвателен мандат за диалог. Вижте сега детайлите, подготвени от Александър Марков. В 10.30 коалицията ГЕРБ-СДС върна получения дни по-рано мандат за съставяне на правителство след отказа за консултации с тях от страна на Демократична България и Има такъв народ. Бяхме подготвени с екип, бяхме подготвени с политики, за разговори по политики, а за съжаление различните партии, с които смятахме, че можем да вървим да водим разговори, за мен арогантно и безотговорно до голяма степен проявиха политическа незрялост и отказаха разговори с нас. Президента Румен Радев ще връчи втория мандат на Има такъв народ в следващите дни. България има нужда от стабилно правителство, излъчено от българския парламент, на основата на споделени принципи и приоритети. Защото само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Решението на ГЕРБ-СДС да върне мандата дойде след ранно сутрешно заседание на изпълнителната комисия на партията с лидера и премьер в оставка Бойко Борисов, който коментира отказа на Демократична България и Има такъв народ за разговори. Най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проекто състава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация. Революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Според Борисов и следващите партии няма да излъчат правителство, което чертае хоризонт към нови предсрочни парламентарни избори. Те няма да направят правителство. Страх ги и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, външен, да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. А веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите, или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрацията.
Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване по пощите, ще направят голям проблем. Според Борисов, народа е гласувал за ГЕРБ, но и за други партии, които да ги контролират. Народа каза така. ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза, ГЕРБ трябва да бъде контролиран. От тези партии. Шестата, петата, четвъртата в парламент. Сирич, народа не ни даде превес. Ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето, отивайте да управлявате. Той е казал, да, много направихте, но и много трябва да променяте и да направи. От тук нататък топката е в ръцете на Има такъв народ, заявиха от ГЕРБ СДС след връщането на мандата. Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина по който те действат. Считаме, че това е достатъчно усилие от наша страна, положихме усилия, поканихме партиите, с които смятахме, че можем да имаме допирни точки по програма и приоритети и желаем успех на следващите. От ГЕРБ са изразили своите притеснения пред президента, свързани с мерките за излизане от кризата, които не са в полезрението на парламента в момента. Даниел Митов и Десислава Атанасова коментираха, че нямат представа дали от Има такъв народ ще предложат кабинет, защото разговорите се водели задкулисно. Ако все пак това се случи, ще решат дали да дадат подкрепата си в зависимост от представената от партията на Слави Трифонов визия за бъдещето на България. Държавният глава ще връчи следващия проучвателен мандат другата седмица. Ирина Цонева за решението на ГЕРБ СДС да върнат мандата за съставане на кабинет. Ето и какви бяха първите политически реакции. Работиме по графика, който е графика, който е такъв. Когато дойде и законът, когато дойде мандата при нас, тогава ще разберете какво ще направим. Няма какво повече да кажа. Вас ще успеете ли да отговорите на тези желания? Ще направим това, което трябва да направим в момента, в който ни дадат мандата. Какво неясно има в това? Просто не говорим просто, напред. Не говорим напред. Разберете ме, не говориме напред. Когато президента, който е в неговите правомощия, прецени, че трябва да връчи мандата, тогава може да ми зададете тези въпроси. При това е безсмислено. Политическата логика на промяната изисква усилието за създаване на правителство на промяната да бъде направено около мандат на Има такъв народ. Ние, ако ни бъде поискана подкрепа, сме готови да влезем в много сериозен разговор с тях. По въпроса за това може ли в този парламент да бъде изучено не просто някакво правителство, а правителство на промяната. Защото мнозинство за кабинет ще се намери. Има много хора, които искат да останат депутати. Въпросът е дали този парламент има потенциала да промени страната. Вие си оставате на позицията, че ако те предложат кабинет, от Има такъв народ, имам предвид, ще ги подкрепите. Ако предложат кабинет, но преди това ни поканят на разговори официални пред вас, за да видим каква работа ще върши този кабинет, да си поставим нашите 4 приоритета, за които съм ви говорила, и те се приемат тогава. Иначе така насляпо не можем да подкрепим кабинет, който не знаем с каква програма тръгва и с какви закони. Техен ред и тяхна отговорност. Случай е най-голяма. Да опитат да направят кабинет, държавата се нуждае от стабилност. Ще се намери ли тази стабилност? И зависи от тях. Нека да изчакаме няколко дни, ще видим какво ще реши Слави. Само председателя на партията ще се изказва, затова не мога да взема отношение. Никой не е търсил за диалог. Ще ги подкрепите ли? Това вече го обявихме. Няма промяна в позицията, ще подкрепим кабинет на Има такъв народ. А преговори някакви водили ли сте до сега? Преговори не, неофициални разговори единствено. Естествено, че ще говорим, не бихме подкрепили всичко на всяка цена, така че ще говорим, но нека да стигнем до там. Парламентът прие единодушно на първо четене проекта на партия Има такъв народ с предложение за промени в изборния кодекс. Останалите 5 законопроекта на ГЕРБ, Изправи се мутри вън и Демократична България бяха отхвърлени. ГЕРБ СДС и формацията на Слави Трифонов влязоха в словесна престрелка за това кой е за и кой против мажоритарния вод. Деси Маркова с подробностите. След часове дебати ГЕРБ СДС остана сама и никой не подкрепи предложението и за мажоритарни избори на народни представители. ГЕРБ СДС гласува за проектите на всички парламентарни групи. От Има такъв народ предизвикаха размяна на реплики с думите, че това, което се предлага за мажоритарен вод, е несериозно и иска време. Тук искам категорично да заявя становището на парламентарната група на Има такъв народ,
че ние сме за мажоритарна изборна система, така както пожелаха българските граждани. Но не по този начин. Когато се правят промени в изборна система, е необходимо време, а не изборната система да се пише за една нощ. Оставам с впечатление, че 2017 година ние от ГЕРБ сме искали мажоритарната система и ние сме направили референдума. 2,5 милиона български граждани искаха тази мажоритарна система. Господин Йорданов искаше още за една вечер да се внесе и да се разглежда в пленарна зала, да се въведе тази мажоритарна система. Ако има предсрочни избори, трябва да има нов изборен кодекс и ние трябва да сме готови за това. Ако няма, в този въвеждаме, че следващите ще бъдат мажоритарни и работиме, докато живее този парламент, за да го направим. Разбрахме, че сте лъгали през цялото време. Сега искам да ми кажете, кога точно очаквате да има редовни парламентарни избори? Защото аз ще ви припомня, че последните редовни парламентарни избори, преди последните, бяха 2009 година. Следващите бяха 2021. До 2030-2040 дали ще има редовни парламентарни избори, да въведете вашата мажоритарна система? По-рано премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че вече е станало ясно, че така наречените партии на промяната, които са настоявали за мажоритарен вод, се отмятат от обещанията си. Да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. Според Борисов, новите партии в парламента нямат опит и капацитет да направят и електронно гласуване. Подкрепите ги. Това, което те не знаят как се прави електронно гласуване. Ние какви усилия положихме да вземем машините, да направим машинно гласуване. Я представете си, ако умишлено някой счупи 100 машини по различни секции. Ще касирате изборите. Определи като абсурд решението на парламента главният прокурор и председателите на Върховния касационен съд и Върховния административен съд да бъдат изслушвани на всеки 3 месеца в правната комисия. Адвокатите на мутрите. Защото мутрите си вкараха адвокатите в парламента в момента. Вижте какво гласувахте. Каква независимост на съдиите ще има, когато ги викат и адвокатите на престъпниците им задават въпроси. Ми те всеки ще гледа да е добре с адвокатите, за да може това изслушване в парламента да му мине по-гладко. Окончателното гласуване на промените в изборния кодекс се очаква да е другата седмица, тъй като беше даден срок само от 3 дни за предложения между първо и второ четене. И още от пленарната зала днес, поправка в правилника на Народното събрание, която слага таван на допълнителните възнаграждения на депутатите, разбуни духовете в парламента, като провокира и ироничен коментар на премиера Бойко Борисов. От Българската социалистическа партия поискаха замразяване на депутатските заплати, а от Изправи се, мутри вън предложиха намаляването им до 1400 лева, колкото е средната работна заплата в страната. В коментар за работата на Народното събрание премиерът в оставка Бойко Борисов атакува новите депутати, че една от първите им задачи била да си увеличат заплатите. Видях как се метнаха веднага на депутатските мерцедеси, за които говореха, че слизат от тях. Видях, че първите решения бяха да си направят заплатите над 10 000 лева. Темата провокира вълна от реакции от различните парламентарни групи. От Демократична България обясниха, че правилникът на парламента до сега е предвиждал възможност депутатите да получават допълнителни възнаграждения при изпълнение на важни задачи. При приемането на поправките вчера от Демократична България са предложили на тези средства да се сложи лимит до 25% от месечното възнаграждение. Потенциално е било възможно по този текст да се дават неограничени допълнителни възнаграждения. Сега беше вкарано ограничение, таван. Но понеже по този повод всички разбраха, че този текст е съществувал и до сега, ние ще предложим решение, с което да бъде отменено. Хасан Адемов от ДПС, депутат с дългогодишен опит, каза, че такива допълнителни средства изобщо не са били давани до сега. Абсолютно лъжа е, че заплатите на народните представители се повишават с 25%. И БСП са съгласни, че този текст трябва да отпадне, както и механизма за актуализация на депутатските заплати на всеки 3 месеца в съответствие с ръста на средната заплата в публичния сектор. Отново предложиха. Възнагражденията на народните представители да бъдат замразени на равнището на основното възнаграждение от последния месец на 44-тото Народно събрание.
От Изправи се мутри вън отидоха още по-далеч. Предлагат драстично намаление. Да бъдат намалени до една средна работна заплата за страната или това е в размер на 1400 лева. От близо 7000 на 1400 лева. Изправи се мутри вън предлагат също да бъдат намалени заплатите на премиер, вице-премиери, министри, шефове на агенции и хора, заемащи публични длъжности. А спестените средства да бъдат пренасочени към лични асистенти на хората с увреждания. Виктория Василева от Има такъв народ каза, че не са обсъждали тези конкретни предложения, но напомни принципната им позиция. Има такъв народ бяха единствените, които подкрепиха всъщност предложенията на Майя Манолова и група народни представители въобще за отпадане на всички, привилегии, така да ги наречеме, на депутатите. От ГЕРБ са съгласни, че депутатските заплати не трябва да се увеличават, а за новите предложения казаха. Като видиме предложение, ние ще вземем ясно, конкретно и точно решение и то ще бъде отразено в гласуванията ни, когато това влезе в зала. Базата на депутатската заплата сега е около 4880 лева. Държавната компания Булгартрансгаз обяви, че ще закъснее с предоставянето на информация за изграждането на Турски поток на българска територия. Това стана ясно след среща на парламентарната комисия по проверка на управлението през последните 10 години с министъра на енергетиката и изпълнителния директор на газовата компания. Вчера депутатите решиха да бъде разследвана цялата процедура по изграждане на проекта у нас и поискаха в срок до 26 април да бъде предоставена изчерпателна информация от газовото дружество. От компанията увериха, че не се страхуват от проверки и ще окажат пълно съдействие, но не и в този срок. Турски поток у нас работи от началото на годината. Днес изпълнителният директор на Булгартрансгаз се е свързал с секретарката на комисията и е пожелал да имаме лична среща, в която да обясни, доколкото разбрах, защо не може да изпрати сканирани исканите от нас документи. Не само, че няма да ги получим в срок. Разбрахме, че тъй наречената чувствителна информация, представляваща твърдение за търговска тайна, няма да ни бъде предоставена. Булгартрансгаз ще окаже пълно съдействие и ще предостави целия обем от информация за целите на работата на комисията. Обръщам внимание, няма информация, която не може да бъде предоставена. Единственото ни притеснение е изключително краткия срок. Писмото беше получено тази сутрин в електронен вид. Дори официално ние все още не сме го получили и това беше потвърдено от Народното събрание, че официалното писмо пътува с български пощи и ще бъде получено в Булгартрансгаз най-вероятно в началото на следващата седмица. От ГЕРБ заявиха, че ще поискат оставката на Майя Манолова като председател на комисията. Поводът – посещението в Булгартрансгаз днес. На извънреден брифинг след обед те напомниха още, че ще сезират Конституционния съд за приятие от Народното събрание мораториум, който по думите им ограничава правомощията не само на Министерския съвет, но и на цялата държавна администрация. Вижте още. Парламентарната група на ГЕРБ ще поискаме оставката на госпожа Манолова, не само пред медиите, но и като предложим решение за това на Народното събрание, ще настояваме това решение да се гласува час по-скоро в пленарна зала. Причините за това са тежка неадекватност, невъзможност да се изпълнява задълженията, защото това, което се случи днес, е пълен абсурд. Госпожа Манолова поясни, че иска да проведе разговор и да й бъдат предоставени всички документи, свързани с реализацията на Балкански поток. И тези документи трябва да й бъдат предоставени до понеделник и то на електронен носител. Странно е защо е това настояване за предоставяне на цялата тази огромна по обем документация, която е и чувствителна като съдържание, която има и определена класификация, да бъде предоставена на електронен носител. Интересно е дали тази комисия ще прави проверка или ще разпространява информация. Криминалните теми днес. Цял арсенал от боеприпаси е открит в дома на мъжа, който уби свой съсед във врачанското село Манастирище. Според източници на Посвета и у нас, в подземния етаж на къщата са открити дори гранати. Хората в селото разказват, че братът на задържания е военен и той е доставил оръжието и мунициите. Валентин Генов и друг път бил нападал свои съселени. Повдигнато му обвинение за умишлено убийство и притежание на незаконно оръжие. Ние с нахата стояхме, тук седиме, пред вратата в Райграс. Чухме 5 изстрела, казват, че са 8-9, не знам колко. Ние чухме 5. Виждаме нашата кола с бесна скорост върви по шосето.
Удари се чухме в контейнера. Тогава вече разбрахме, че нещо не е наред. Тичаме двете. Излезнахме от тук. В този момент слиза брат му от колата и пищи и вика: убия брат ми. Така започва разказа на майка, видяла убийството на сина си. Рени разказва, че Валентин преди 2 години първо наръгал в ръката по-големия й син. Според нея не е вярно, че задържаният за убийството на Калин си е купил оръжието от преминаващ търговец. Нема търговци на оръжия. Брат му търсете. Брат му е военен в София или не знам къде. Откраднал ли го, изписал ли го, брат му търсете за отговорност, защото той е помогнал за убийството на моя син. Синът на Ива също е пострадал от Валентин. Точно преди година 10-годишното момче карало колело по улицата пред къщата на задържания. Същия Валентин искаше да убие детето ми с огромен нож. Защо? Защото не трябва да минават улицата. Покрай тях не трябва да се минава. Искаше да го убия, ако не беше Цветомир и Калинчо, който е убит от същия, детето ми сега да не е живо. Намесата на Калин е попречила сина на Ива да пострада сериозно. Валентин успял да нареже само гумите на колелото на детето. От тогава обаче се заканвал постоянно на Калин и брат му, че ще приключи с тях. Но за жалост, този случай, който вчера стана, почерни цялото село. Най-доброто момче в Манастирище вече го няма между живите. Той е баща на две момичета? Да, баща на две малки момичета. Полусирачета вече. През декември 2019 хората в селото събрали подписка, с която потърсили съдействие от прокуратурата Валентин да бъде настанен за принудително лечение в психиатрична клиника. Прокуратурата беше върнат от отговор, че закона това може да се направи в рамките на закона, да бъде настанен в институция, да бъде лекуван и след това да бъде освободен и евентуално да си пие хапчетата, но явно трябваше да се стигне, може би, до този момент, за да се предприемат, може би, по-сериозни законодателни мерки. Явно нещо, да има някакъв пропуск в закона, който трябва да уреди тези въпроси. Така, през януари миналата година, мъжът за 3 месеца е настанен за лечение. Прибрал се в дома си в началото на април. Продължава разследването и на безпрецедентния опит за измама, при който близо 9 милиона лева бяха преведени на фирма Фантом в София от сметката на известен норвежки бизнесмен. За случая ви разказахме снощи в новините, след като парите бяха върнати успешно благодарение на бързата реакция на банковите служители. С още подробности сега включваме Тихомир Игнатов. Добър вечер! Добър вечер! Освен с крупната сума пари, случаят е интересен и с това, че в капана на мошенниците могат да попаднат дори световни бизнесмени, които имат много добър опит с онлайн банкирането. Фирмата, която е била източена, се е занимавала с здравеопазване. Това, което успяхме да разберем, че вероятно в София е била регистрирана фирма Фантом, която е трябвало да прикрие следите. Днес разговаряхме с IT специалисти. Те разказаха, че е много трудно да се стигне до организаторите. Известни са обаче два подхода. Първият са масови кампании, които имат за цел да събират възможно най-много информация за потребителите. Това най-често става чрез фишинг имейли от името на финансова институция. Другият подход е жертвите предварително да се проучват. Вижте още в следващия репортаж. Според IT специалист Александър Господинов, измама за почти 9 милиона лева е прецедент за България. В световен мащаб обаче подобни схеми не са изключение. Нашите партньори в Щатите и в Израел са обработвали такива инциденти и в чужбина се случва, да кажем, малко по-често, отколкото в България. Живеем в едни времена, в които киберпрестъпността е изключително подготвена с кадри, с техника, с познания. Но е факт, че ние навсякъде в граждански оборот за щяло или за нещяло си раздаваме хей така нашите лични данни. Възможните сценарии за подобна атака са два. Първият – социално инженерство чрез телефонно банкиране за придобиване на достъп до информация. Вторият вариант – хората, които са осъществили фалшивия превод, да са имали достъп до компютърните системи на норвежкия бизнесмен. Фирмата получател, регистрирана в София с 10 лева уставен капитал на името на чужденка, вероятно е на финансово муле, част от схемата. На адреса на улица Христо Белчев са регистрирани общо 92 компании. По-голямата част от случаите се правят точно такива компании, се създават на мулета или на социално слаби хора,
които си регистрират банкови сметки. В България това е масова практика, както са само измамниците преди. Съответно, превеждат се парите по конкретната сметка на мулето или фиктивната фирма и те остават там. До мозъците на престъпната схема е почти невъзможно да се стигне. Обикновено те използват 2-3 вида софтуер за смяна на IP-то чрез VPN тунели и други подобни. И т.е. доста трудно се проследява, като в по-голямата част от случаите обикновено неистинското IP показва такива подобни ферми в Иран, Египет, Сингапур. Лошото в случая е, че ако не става въпрос за парични преводи, а за криптовалута, е почти невъзможно да се върнат парите обратно. Подобни примери показват, че хакерите биха се възползвали от всяка една проявена набрежност към електронната сигурност. Трябва да бъдем много, много предпазливи в това по какъв начин си предоставяме личните данни, личните документи, на кой, в каква ситуация да изискваме информация, по каква причина си изискват наши лични данни да бъдат предоставени. В момента класацията за киберпрестъпници оглавяват Индия и Иран, а след това и бившите съветски републики. 13 сирийци бяха заловени в микробус при опит да преминат през територията на страната. При спецакция в Бургас е установена, че автомобилът, в който са били открити, с фалшиви регистрационни табели, бил е измамно брандиран с логото на фирма за инкасо. Всички чужденци, които са заловени при акцията, са били без документи за самоличност. 52-годишният шофьор на микробуса е задържан за срок от 72 часа. Най-малко седмица ще остане затворена ЖП линията между Руса и Каспичан заради дерайлирането на товарен влак с цистерни с гориво тази нощ между гарите Ветово и Сеново. Имало изтичане на бензин, но пострадали няма. При инцидента е увреден над 2 км железен път. Предвиден е обходен маршрут, но при необходимост пътниците ще бъдат транспортирани и с автобуси. Товарният влак е на частен превозвач. Потеглил е от русенската гара разпределителна за белозем, но на завой между Ветово и Сеново композицията от 28 вагона, пълни с бензин, дерайлира. Един от вагоните е излязъл, след което около 2 км се е движил по този начин с дерайлиралия вагон и в последствие вече изпадат всички останали вагони. Започва да изтича гориво от две от цистерните. Екипи на гражданска защита веднага отцепват и обезопасяват мястото на инцидента. Направихме всичко възможно, за да с подръчни средства да ги запечатаме, т.е. да спрем изтичането на гориво. Ние изключихме напрежението в контактната мрежа, заземихме проводниците, така че всички мерки необходими за недопускане на тежко происшествие са изпълнени. В близост няма населени места. Гара Ветово е на 5 км и е нямало опасност за хората. Има малък разлив на гориво, който не е създал опасност за околната среда, а и след обезопасителните мерки, които са предприети до момента, считаме, че няма опасност и от възпроизвеждане на искра. Жителите на близкия град Ветово обаче са притеснени след инцидента. Опасно ли е? Как, за цел, как няма да бъде опасно? Например. Както беше хитрено станало. Напоследък май зачистяват повечето така, нали, гледам и по-делерирали вагони, машини. Би трябвало стара техника ли ето и какво е. От Националната железопътна компания са категорични, че причината за преобръщането на цистерната не е в релсовия път. В никакъв случай състоянието на инфраструктурата не е лошо, безопасна е инфраструктурата. Пробите на тримата машинисти за алкохол са отрицателни, а възстановяването на повредения железопътен участък ще отнеме седмица. В навечерието на великденските празници Здравното министерство отправи препоръки към църквата. Раздаването на върбовите клонки да става на открито, да не се целуват и докосват иконите, да се намали времетраенето на службата, да се регулира броя на хората вътре в храма и да се проветрява. Задължително обаче трябва да се спазва дистанция от 1,5 метра между присъстващите. Всички, освен свещениците, трябва да носят предпазни марки, маски и да се извършва дезинфекция на повърхностите. По отношение на начина на извършване на службите и това, което се случва в църквата, нямаме намерение да влизаме в някакъв тип ограничителни мерки или да следим какво се случва на практика, тъй като ситуацията е много, как да кажа,
напрегната след толкова време на такъв тип пандемия. Хората са с изключително разклатена психика, духовното здраве е много важно, така че надяваме се на разум. Заради намаляващия брой на новите случаи, здравните власти ще разхлабят част от мерките. Стадионите отварят от утре при 30% капацитет или до 1000 души на сектор. От 1 май в страната ще се влиза по три начина – с вакцинационен сертификат, с отрицателен PCR или антигенен тест, или с положителен тест за поне 14 дни, което доказва преболедуване до 6 месеца назад. Да се върнем към църквите, за които казахме, навсякъде ще се извършва честа дезинфекция на иконите и подовите настилки. Ще се следи и за спазването на всички останали противоепидемични мерки. Примерът от Благоевград. При какви условия хората ще се допускат в храма, Станислава Христова ще ни разкаже. За великденските празници тук в храм Въведение Богородично в Благоевград ще се допускат да влизат само вярващи, които носят предпазни маски. Служители на църквата и свещеници ще съблюдават да няма струпване на хора около свещниците и пред иконите. Навсякъде в храма има разположени и дезинфектанти, а ето и подробностите. Въпреки продължаващата коронавирусна пандемия, тази година в храма в Благоевград ще се раздават върбови клонки на цветница. Свещениците са взели мерки това да става при безопасни условия. Обикновено ги раздаваме отвън, ето тук ги раздаваме, защото вътре започват да се блъскат хората, които са дошли, кой повече да вземе, да не би за някой да не остане. А тук даваме по една-две клонки, просто да се спази традицията. Но като цяло не очакваме пак да има християни, които да посещават масово храма, както било от годините, защото хората малко или повече са стресирани от пандемията. Вярващи, с които разговаряхме днес в храма, споделиха, че когато се спазват всички противоепидемични мерки, те нямат притеснения да присъстват на празничните служения. Живот и здраве, Божия помощ, се възнамерявам да отида. И миналата година бях и тази, с предпазни мерки. Не ми е притеснение да хода в храма, дори да има много хора, като си нося маска, дезинфектирам ръцете, не се страхувам. Всички вярващи, които се притесняват да отидат в храма за празника, могат да се помолят и у дома, категорични са свещениците. Европейската комисия обяви, че очаква да подпише най-голямата сделка за доставка на ваксини в света в рамките на дни, като закупи 1 800 000 000 дози от Pfizer за следващите няколко години. И още една добра новина. 70% от пълнолетните европейци може да бъдат вакцинирани още през юли, а не каквато беше първоначалната цел до края на лятото. Това каза председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен при посещение в завод на компанията. Още за производството на ваксини и имунизацията в Европейския съюз от кореспондента ни в Брюксел да си Слава Апостолов. 2,5 милиарда ваксини се очаква да произведе компанията Pfizer тази година за целия свят. Заводът в Пюр е един от най-големите. Днес заедно с фон дер Лайен там бяха белгийският премиер Александър де Кро, както и единият от основателите на германската BioNTech Юзлем Тереджи. Имам добри новини. Европейската агенция по лекарствата току-що одобри увеличаването на производствения капацитет на този завод с още 20%. Това ще го превърне в една от най-големите производствени мощности за пълнене и довършване на ваксини в Европа. Посещението в Пюр става на фона на проблемите между Брюксел и AstraZeneca и дава знак, че Европейската комисия се преориентира към другия голям производител – Pfizer. Фон дер Лайен каза днес, че се очаква в следващите дни да приключат преговорите за третия договор с компанията за периода 2022-2023 година, който е за 1 800 000 000 ваксини. Според нея, имунизацията в бъдеще ще обхване и децата и младежите до 18 години. Голяма част от ваксините, които се произвеждат в Евросъюза, се изнасят за други страни по света. Според фон дер Лайен, до сега Европейският съюз е изнесъл 155 милиона дози към 80 държави. Европейската агенция по лекарствата препоръчва да продължи поставянето на втора доза от ваксината на AstraZeneca, като втората да се направи между 4 и 12 седмици след първата. От агенцията отново подчертава, че ползите от употребата на препарата продължават да надвишават рисковете. И към съседна Турция сега страната изживява най-тежката финансова измама в историята си. Най-голямата криптоборса там се срина.
Издирва се собственикът на борсата. Твърди се, че е избягал в Албания с 2 милиарда долара. В Турция се провежда мащабна полицейска операция. Задържани са 62 души, свързани с дейността на криптоборсата. Още от Биляна Бонева. Мощен финансов трус разтърси Турция. Над 390 хиляди потребители се оказаха с блокиран достъп до авуарите си в най-голямата криптоборса в страната – Todex. Издадена е червена бюлетина за издирването на нейния собственик – 27-годишния Фарук Фетих Юзер. Напуснал страната във вторник. Твърди се, че е задигнал 2 милиарда долара. Юзер потвърди, че е в чужбина, по работа. Отхвърли обвиненията за кражба. Обясни, че срещу борсата е била извършена кибератака. Това е наложило временно спиране на търговията. Заради високата инфлация в Турция и слабата лира, напоследък интересът към криптовалутите нарасна много. Преди седмица обаче Турската централна банка обяви, че от 30 април се забранява използването на криптовалута за преки и непреки плащания, заради риск при транзакциите. Решени сме да върнем инфлацията до едноцифрена стойност. Ще успеем. Ожилените от Todex са предимно млади хора с различен социален статус. Юзер създава криптоборсата през 2017-та. Привлича инвеститори с внушителни рекламни кампании. Използва известни лица, раздава на лотария луксозни автомобили, а всяка нова регистрация предлага солидна сума криптовалута. Сметките на компанията вече са запорирани, а полицията обискира централата на фирмата. Две награди от 30 000 и 15 000 евро дава Европейската комисия в рамките на инициативата «Нов европейски Баухаус». Инициативата цели да превърне зелената сделка в културен, икономически и екологичен проект. Тя обединява проекти от различни области на науката, културата, архитектурата, технологиите, образованието. Комисарите Мария Габриел и Елиза Ферера обявиха днес началото на конкурса. Първото му направление е посветено на съществуващи проекти. Второто, което се нарича «Нов европейски Баухаус за изгряващи звезди», е посветено на концепции или идеи, предложени от млади таланти на възраст до 30 години. Крайният срок за изпращане на проектите е 31 май. Категориите са 10. Те обхващат всичко, което е свързано с нашето ежедневие. От новите строителни материали и кръговата икономика и необходимостта да се рециклират материалите, преминем през това местата, които споделяме, публичните места да бъдат за всеки един от нас приятни и за отдих, и за развитие, и стигнем до много силно послание за приноса на културата, на фестивалите, за това да създаваме общности, както и не сме пропуснали темата за това, че общността на образованието има много, много силна роля да играе тук. Защото имаме нужда да подготвим това бъдещо поколение да разполага с необходимите умения, така че зелената сделка и нейните амбициозни цели да се сбъднат. Без резултат приключи поредното 13-то заседание на съвместната историческа комисия между България и Република Северна Македония. По думите на председателя от българска страна, професор Ангел Димитров, историците още обсъждат цар Самуил и края на Първото българско царство. Компромис не е постигнат. У нашите колеги, и това не е научен само аргумент, очевидно е чисто политически, има абсолютното нежелание да се спомене, че има обща история, а именно общата история е онова състояние от далечното минало, поне за сега, в тези наши разговори, което дава една гаранция за намаляване на взаимното напрежение. Днес четящите хора официално празнуваме. Защото е световният ден на книгата и авторското право. За четящите обаче не е достатъчен само един ден, тъй като привързаността към книгите не може да бъде поставена в рамки. Какъв път измина книгата в последната пандемична година? И как едно дарение връща живота в библиотеката в село Негован? Разказват Цанка Николова и Мирала Дончева. Книгите за мен са начин на забавление. Обичам книгите, затова имам много книги в къщи и чета. Има
много четящи хора, особено младите, и се надяваме те да станат повече, разбира се, след нашето дарение. Читалище Култура 1927 в село Неговане е само с година по-старо от столичната библиотека. Хората тук дълго време нямали библиотека. Лошото състояние на покрива и наводнения след проливни дъждове преди няколко години съсипват голяма част от книжния фонд, с който читалището разполага. Отгоре като вали нямахме помещение, а то почти навсякъде. И в салона, и в това помещение. Нямаше как да ги преместиме на друго място, защото библиотечният фонд не беше малък. Той е някъде около 11-12 хиляди тома. Затова приеха с благодарност дарението от столичната библиотека. Сред книгите имаше и такива с посвещения от съвременни български автори, специално за хората в Негован. Книгите са спасение не само за едно село, не само за един народ, ами за всички народи, за целия свят. Интересно ми, искам да разбера какво ще се случи след това, следващата част или на страницата. Последната година на пандемия промени и пътят на книгата. Вместо хората да ходят при тях, книгите отиваха при хората. Инициативата на община Велико Търново се радваше на голям интерес. Диана, която е читател в библиотеката от около 20 години, не се замислила и за минута дали да се включи. Обаждам се на посочения телефон и веднага идваха в рамките на около час служители от библиотеката и носеха каквото поискам. Можем да кажем, че даже бяха изненадани до голяма степен от тази наша инициатива. Оказала се в последствие, както разбрахме, уникална за България. Така библиотеката успяла да направи връзката между хората и книгите още по-силна. Сега, за съжаление, тревожен сигнал от Белозем за умишлено умъртвяване на щъркели. Простреляните птици са открити в рамките на седмица, едната от тях в двора на местното училище. От години Белозем е познат като европейското село на белия щъркел. Всяка пролет там пристигат около 40 гнездящи двойки. Подробности очаквайте в новините в 23. И нещо доста по-приятно. Как се променят вкусовете и предпочитанията на туристите през последната пандемична година? Защо здравословното хранене, индивидуалният туризъм и местните традиции стават все по-важни за пътуващия човек? В Солун работят с европейски програми, докато се готвят за гръцко лято и чакат туристите от цял свят. Затова ще ни разкажат Аделина Радева и Станислав Ангелов утре вечер в предаването Европейци. Когато светът замре заради COVID-кризата и нищо не работи така, както го познаваме, въпросът е как да построим своя свят отново и може ли това да се случи с познатите ни инструменти. В космополитния и гостоприемен Солун отдавна мислят за това. Оказва се, че кохезионните програми на Евросъюза са добър помощник и в пандемията. COVID-кризата донесе голяма промяна за нас. За първи път започнахме да правим всичко онлайн. Хората на изкуството, именно заради пандемията, се намират в много трудно финансово положение. Говорим за 160 творци, 90% от които са от града. И когато казвам творци, нямам предвид само артисти и музиканти, а и оператори, монтажисти, осветители. Всички професионалисти от града, които по този начин все пак имаха някаква работа. Макар спадът в туризма да е болезнено осезаем, времето сега е подходящо да се начертаят нови, устойчиви на сегашните реалности проекти, които ще работят независимо от ситуацията. Времето сега с Ева Кикерезова и спорт с Тереза Ставрева. Още новини четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!